По повод 100 годишния юбилей на училище Цветан Спасов, седмокласници засадиха 100 дръвчета. Днес около 100 седмокласници от училище Цветан Спасов посадиха 4 вида дръвчета в района на ресурсния център. Мероприятието е организирано от община Плевен, общинска фирма Парк Строй и училище Цветан Спасов. Проявата е част от инициативите, с които учебното заведение ще отбележи своя 100 годишен юбилей. В празниците по случай годишнината са включени още откриване на обновения кабинет по музика в училището, конкурси за рисунка, есе, песен, благоустрояване на двора, а кулминацията на честването ще бъде през май 2011 година. Сподели с екипа на Плевен Спринт директора на училището Лилия Маринова.